голен травестин. Ама не ми гледаме! Ма престани да ме снимаш! Защо ме снимаш? Снимаш! Тя се не! Какви жестове! Виж, разбъгах се. Да бе, ще се фиква. Не ми е смешно. Изобщо. Изобщо не ми е смешно. Смея се на сила. Изобщо. Сега изумарих се на са напълно да се смея. Стига. Очи да се бъл. Не, Ама ги ми камерата. да влезна вътре. Ефекта сетия. Сама гледа! Имам лекари си! Виж сега, лакалут, ако искате да станете толкова... Ако искате да станете толкова бели зъби, ето. Ефекта. Но не такива. Ще трябва да живота си лакалут. Корега! Корега, да ни ви вани чинето. Колега, защо? Финална реч. Пише да го оглавя и козата.